Пандемията от COVID-19 подчерта значимостта на висококачествените болнични респиратори и демонстрира, че процесът на обдишване е много повече, отколкото обикновено подаване на въздух към белите дробове на пациента. Когато пациент с COVID-19 развие остра дихателна недостатъчност, е необходимо подпомагане на дихателният процес. Съвременният респиратор за пациенти с COVID трябва да притежава режими на неинвазивна и протективна вентилация, задължителен контрол на налягането в дихателните пътища и инспираторния обем, контрол на нивото на сатурацията, наблюдение на ефективното елиминиране на въглероден диоксид, препоръчителната продължителна високопоточна кислородна терапия и не на последно място, цялостно наблюдение на състоянието на пациента, особено на дихателните пътища. Без тези характеристики, респираторите биха били неефективни. Нещо повече, те биха могли да причинят увреждания на пациента и да доведат до баротравма. Ние от UTAS интегрирахме тези важни решения в респираторите за интензивни грижи UVent, за да осигурим адекватно подпомагане на дихателния процес на пациенти с коронавирус. Високопоточна кислородна терапия. Основната стратегия при пациентите с COVID-19 е подпомагаща грижа, включително кислородна терапия за пациенти с хипоксемия, за която е докладвано, че назалната канюла за високопоточна кислородна терапия е ефективна за подобряване на оксигенацията. При пациентите с остра хипоксемична дихателна недостатъчност е доказано, че назалната канюла за високопоточна кислородна терапия намалява необходимостта от интубация в сравнение с конвенционалните кислородни устройства. Респираторите UVent осигуряват режим за високопоточна кислородна терапия. Широкият диапазон на стойностите за регулиране дебита на потока до 80 литра в минута улеснява неговото увеличаване и ефективното противодействие на ранните признаци на дихателна недостатъчност. Висококачествено увлажняване на кислородната смес. Регулиране на концентрацията на кислород. Мониторинг на сатурацията за контрол и поддържане на оптимална концентрация на кислород по време на вдишване. Обдишването с шлем увеличава комфорта и безопасността на пациента. Ползите от използването на шлем при пациенти с COVID-19, които са в съзнание по време на продължително подпомагане на дишането, са подчертани в много проучвания. Във видеото можете да намерите примери за тях. Шлемът не причинява натиск върху лицето, като по този начин намалява дискомфорта на пациента и подобрява поносимостта към изделието без риск от некроза на кожата. Неинвазивната вентилация с шлем при респиратори UVent се извършва като отделен режим с регулируем основен поток, който елиминира въглеродния диоксид в максимална синхронизация с дихателните усилия на пациента. Респирацията с шлем се осъществява в режим CPAP-PS с постоянно ниво на базово налягане, определено от PEEP. При активирано подпомагане по налягане, всяко спонтанно дишане се подпомага с налягане. Неинвазивната респирация с шлем е по-комфортна за пациента. Шлемът позволява на пациента да е контактен с лекарите по време на лечението, посредством специфичен отвор. Протективна вентилация с адаптация към динамичните нужди на пациента. Повечето пациенти с COVID-19, които се нуждаят от механична вентилация, са със симптоми на острият респираторен дистрес синдром – ОРДС. В случай, че възникне ОРДС, е препоръчително да се използва протективна вентилация, за да се сведе до минимум увреждането на алвеолите. Дългосрочната инвазивна вентилация би била дискомфортна за пациента и това налага той да бъде дълбоко седиран. Освен това, тя може да обостри съществуваща баротравма в случай, че диафрагмата и междуребрените мускули на пациента се съпротивляват на вдишването. Ето защо максималната синхронизация с дихателна механика и дихателна последователност, тригерирани от пациента, са толкова важни. За разлика от респираторите от по-нисък клас, където мандаторното дишане се определя изцяло от апарата, респираторите UVent могат да се синхронизират с пациента и да реагират на опитите му за вдишване и издишване. Повечето от пациентите все още могат да дишат, но се нуждаят от помощ, тъй като са твърде изтощени, за да дишат напълно самостоятелно. В допълнение към синхронизацията, протективните интелигентни режими на вентилацията влияят на други параметри. Основата на интелигентната вентилация е подпомагането на дишането на пациента с автоматично адаптиране към динамично променещата се дихателна механика по време на лечението. Респираторите UVent имат два интелигентни адаптивни режима. Advent – режима адаптивна респирация с гарантирана минимална минутна респирация. ProVent – най-новият режим адаптивна респирация с интелигентно подпомагане по обем. Всяко мандаторно вдишване е адаптивно.
В случай на по-спонтанно респираторно усилие, пациентът получава допълнително подпомагане с поток. След като бъдат получени данните за дихателната механика, респираторът прилага оптимални настройки за честота на дишане, дихателен обем, съотношение I-E и тип на синхронизация. Адаптивните режими на респирацията осигуряват качествена дихателна помощ за пациенти с COVID-19 при минимално време за настройка. Посредством интелигентните режими на обдишване, медиците могат да намалят броя на корекциите в параметрите на обдишване, което позволява на медицинския персонал да оптимизира работния си процес и да отдели повече време за пациентите. Непрекъснат мониторинг на дихателната механика и газовия обмен. Интегрираното мониториране на сатурация и въглероден диоксид при респираторите за интензивни грижи UVent позволява на лекарите да имат непрекъсната оценка на адекватността и ефективността на дихателното подпомагане. Това е изключително важно предвид бързото развитие на болестта и динамичните промени при пациенти с COVID-19. Респираторите UVent осигуряват вградени сатурация и въглероден диоксид модули и широк диапазон на мониториране на жизнени показатели. Непрекъснато мониториране на сатурацията, която е критично важна за пациенти с COVID-19. Измерване нивото на въглероден диоксид в мейнстрим или сайдстрим, както и възможност за визуализация на волометрична капнометрия. Данните от наблюдението могат да бъдат изведени на допълнителен HD дисплей посредством технологията Uniscreen. Това позволява на лекарите да оптимизират информацията на всеки един от екраните, когато е необходимо. И няколко думи за уникалните възможности на UVent. Дистанционно наблюдение на пациента по време на респираторното подпомагане. Посредством интернет, UniViewer позволява достъп до жизнените показатели на пациента с COVID-19 в реално време, независимо къде се намират. Можете да видите данните на пациента на смартфон или таблет. Дистанционното наблюдение чрез UniViewer свежда до минимум контакта с вируса и риска от заразяване в болницата. Елиминира необходимостта от постоянно присъствие до леглото на пациента. Увеличава възможността на квалифицирания медицински персонал да следи състоянието на пациента, особено в условията на пренатовареност в интензивните отделения. Дава възможност за дистанционни консултации с колеги по целия свят. Иновативна функция за подпомагане при интубация. Интубирането не е лесна задача. Интегрираната функция подпомагане при интубация облегчава процеса на интубация. Функцията включва преоксигениране, оксигениране и адаптивно респираторно подпомагане чрез непрекъснато наблюдение на сатурацията и въглеродния диоксид по време на интубация, посредством вграден пулс, оксиметър и капнограф. Интегриран видеоларингоскоп дава на лекарите възможност за наблюдение на HD дисплея в реално време поставянето на тръбата. Функцията за подпомагане при интубация може да подобри клиничните резултати чрез елиминиране на възможни усложнения и повишаване безопасността на пациентите. Бързо диагностициране на белодробното състояние до леглото на пациента с интегриран ултразвуков трансдюсер. Наблюдението на състоянието на белите дробове с интегрирания ултразвуков трансдюсер UVent е решение за ефективно динамично наблюдение на белодробното състояние на пациент, засегнат от тежка пневмония, причинена от SARS-CoV-2. Интегрираният ултразвуков трансдюсер UVent BlueFalls протоколи дава на лекарите възможност да откриват алвеоларно-интерстициален синдром или други заболявания на белите дробове и плевралната кухина в ранни етапи, без да се налага пациента да бъде преместван от леглото му. Може да бъде директно използван върху пациента. Е достатъчно ефективен за скринингово изследване, което спестява придвижването на пациента до скенер. Решенията, които ние от UTAS интегрирахме в респираторите UVent, са в подкрепа на лекарите, тъй като броят на пациентите в болниците продължава да расте. Едновременно с това, нашите решения гарантират безопасността на пациентите, подобряват качеството на грижите и намаляват потенциалните рискове, особено тежките усложнения, свързани с COVID-19. Респиратора за интензивни грижи UVent е нашият принос в борбата срещу пандемията от COVID-19.